Здравейте! Ето, че дойде и един от най-тъжните мигове, може би. Сбогуването с този стол. Основната причина е факта, че вече е адски изхабен. И честно казано, мислих си за претапициране, само че то с една дума ще излезе да си купя нов все едно. Плюс, че факта, че е кожен, не ме кефи кой знае колко, и на сегашният, на който ще направя анбоксинг и ще го сгубим и ще го сложим тук, ще видите какъв е. За хората, които са чели книгата ми, знаят, че този стол със сигурност няма да бъде изхвърлен никога, или поне не и в близките години. Абе, с една дума, докато съм жив, не мисля да го хвърлям. Причината е тази, че дядо ми е направил много по този стол и това той да бъде толкова безсмъртен, защото знаете какво е преживял. Също така веднъж се щупи, ама напълно, и не ставаше за употреба, след което дядо ми го оправи. И това е едно от нещата в негова памет, които не искам никога да изчезват от живота ми, защото най-малкото ми напомня на него. И като включим, че каналът ми с една дума е разпознаваем само заради стола и е доста голяма част от него, затова не мисля да си казвам чао с него. Просто ще спра да го ползвам за определено време, по-нататъка може и да стане така, че да се върнем в кадър. Евентуално като се преместя обаче, защото тук, повярвайте ми, нямам никакво пространство. След като си взех новата камера, в момента разстоянието от бюрото е ето от тук до зеленият екран, даже няма и една изпъната ръка разстояние. Това е така, понеже ми се наложи да сложа малко допълнително осветление, като ето насам имам още, но просто ще се види другата част от стаята ми. И се наложи да дръпна бюрото с около метър напред, а пък ако дръпна зеленият екран назад, няма да мога да си ползвам двата гардероба и входната врата ще бъде малко блокирана към стаята. Надявам се до края на лятото къща ми да бъде готова и това всичко тук вече да е просто спомен. Въпреки че ще си оставя компютъра тук и там ще бъда с напълно нов, за да мога когато съм тук да работя и когато съм там също да работя. И последно нещо преди да се прехвърлим към сгубяването на стола е да ви покажа новата камера. Понеже нямам чанта за нея, познайте, използвам си моята мешка, която беше лимитирана през септември, за да си държа камерата в момента там, а не е в употреба на компютъра ми, защото забравих да си купя дъми батерия. И чакам заедно с гимбала за нея, от Англия да ми пристигне и дъми батерията. Така, ето я и нея. Точен модел на камерата е Sony FX30 Cinema Line Alpha, или Alpha-та е някъде преди това, не знам. Ще сложа просто линк в описанието, за да я видите. А пък обективът, който ползвам, е на Zeiss 16-35 мм, но тъй като халхабер си нямам от обективите точно, за него също ще откриете линк долу в описанието. Камерата ми трябваше, за да си апдейтна сегашната, тази с която снимам това, тази с която снимам на компютъра, тъй като тази на компютъра е Canon EOS M50, който също е добър, но като че ли май повече за снимки или факта, че обектива му е ей толкова голям, също оказва влияние, не знам. Но и другата причина е, че не може да снима на 4K с до 60 FPS. Това чудо може да снима на 4K до 120 кадра в секунда. Просто е убийствено и е Netflix approved. Така че това трябва да ви говори достатъчно за качеството на камерата. А сега, без повече приказки, да отиваме да сгубяваме новият стол. Добре, ето го и него. Трябва да го претеглим до кухнята, тъй като в моята стая просто абсурд да го сгубя. Нямам толкова пространство. Въй, огромно е. Ей, знаете ли, че си забравих CS ножа в гаража и няма да мога да направя анбоксинга с него. Взимам един обикновен кухненски нож и той също ще ми свърши работа. Така, само да внимавам, за да не нараня стола. By the way, снимам това видео в 11 вечерта. Трудно е, когато трябва да си и зад камерата и да сглобяваш. И няма кой да ти помогне. Тук най-вероятно отдолу ще е и облегалката и седалището. Да, о, колко е масивно. Въй, това седалище
е може би 1,5 пъти на моето. Доста по-голямо е. Уха! Знаете ли какво ще направя? Ще си взема гимбала за телефона и ще го поставя ето там на високо и ще му сложа фейс тракинга и да видя дали няма да ми е по-лесно. Добре, сложих гимбала на земята, защото от високото не ставаше и започвам да вадя нещата едно по едно. Уха! Това е тежичко. Уваи! Уха! Супер софт. Доста яко се усеща. Тук можем да видим облегалката, заедно с две възглавнички. Една такава за кръста и една за врата. Нека започнем от кръчетата, за да можем да сложим седалището и директно след това облегалката. Между другото, линка модела ще сложа долу в описанието. Тук имаме опътване, което няма да ползваме. Започваме да ги слагаме едно по едно. Поне влизат лесно. Изглеждат много лачени. Опара. Това е готово. Следва да сложим това. Ето така. И след това той чудо трябва да бъде разопаковано. Можем да видим, че това е предната част. Доста странен дизайн, но изглежда добре. Сега ще трябва да монтираме облегалката върху седалището. Между другото, не знам дали забелязахте, но се постарах цветовете да бъдат идентични като сегашните. Имаме монтирани болтове, които сега трябва да развием. И директно да ги сложим тук. Така че до седмъничко, бъръба. Сега трябва отново по същия начин тези тук да ги развием и директно го качваме на краката и сме готови. И тъй. Най-после сме готови. Не изглежда чак толкова голям, когато го направих. Забелязвам, че тук на подлакътника имаме бутонче, с което можем да си го движим напред и назад. Можем и да го въртим. Време е да го изнасям от тук и да го вкарвам в моята стая. И ето ни и веднага в първото видео, в което ще участва и стола, веднага след като го сгубих. И реших, че най-подходящата игра по този случай ще бъде House Flipper, тъй като и тук също правим промени с декорации и такива неща. Та, ако сте стигнали до този момент от видеото и не сте струшили лайк бутона, направете го! Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да видим каква ще бъде нашата следваща мисия. Съквартирантът ми тък му се изнесе. Брат ми ще се мести, но спалнята... не мога да му позволя да се премести, докато тя е в това състояние. И аз трябва да я почистя. Окей. Ха. Доста готина къща. А кой тук е излизал с пълна газ? Или е влизал с спирачки. Едно от двете. Обаче е оставил доста сериозни следи от гуми. Добре, давайте да съберем тези букуци. Вестници. Майко мила. В днешно време да видя вестник вкъщи е цяло чудо. Дори баба ми си чете новините онлайн. Нека изправим тази кофа. А, отвори. Влез, а така. Да позатъркаме тук. Тези следи правят по-отвратително грозен. Мале. Май по-скоро е влязал така. Тук има някаква книга за обучение, но ние не се нуждаем от нея. Тъй като имаме достатъчно опит с ремонтите. Мале, сега столът ми мирише на ново. Ми е много странно. Тази миризма се надявам скоро да изчезне. Продаваме и книгата, не ми трябва. Охо, я гледайте, тук има дъмбели. Пичът сигурно се нацепва. Да обърнем този кош. Този кашон ще отиде тук. Как го смачкахме, миличкия. Отваряме прозореца да се проветри. Тук имаме още един чувал за изхвърляне. И... то това е май. В тази стая сме готови на 100%. А уж дойдохме само за спалнята. Вау. Доста интересно антре. Дори няма закачалка. Имат си някакво готино дворче. Насам какво имаме? Перално помещение. Окей. Еми и една малка туалетна. По-скоро само мивка. Туалетна няма. Еми, айде да се качваме нагоре и да видим тук какво се случва. Ау! Добре. Тук май котка е играла. Или по-скоро пияни студенти.
По-скоро е второто. Щом има и графити по вратите. Мале, мале, колко мърляви хора са живяли тук. Това направо го продавам и тези чехли. Това трябва да дойде тук. В кухнята нямаме нищо за правене, но ме кефи, защото е малка и уютна. Точно колкото за двама човека. Само не знам как ще се хранят заедно на толкова тясна маса. Аз ако се разположа, ще взема цялата. И тази диня защо не е в хладилника? Добре, това е най-вероятно спалнята, която ще трябва да оправим. Оу май гад! Чакайте да му вдигнем. Аха, той е собственикът. How are you doing? Ами добре. Still up for the job, right? Да, да, да. The garbage dump in my roommate's room scare you off. Не са ме уплашили. Then you're a braver soul than I am. I felt defeated right after I opened the door. А той се предал след отварянето на вратата. Дори не се опитал. I have one more request. Оле, още работа. Which disappeared mysteriously some time ago. If you find it in his room, could you move it to the kitchen? I have it since I went to college. It would be a pity to lose it now. Okay. Thank you so much. I like that model quite a bit. The new ones look weirdly complicated. That's it, I guess. Good luck with the cleaning. I think I'm gonna hang up now. Bye. Bye-bye. Значи ще трябва да издирваме микровълнова, като се надявам за нея да ми заплати допълнително. Мога да му продам компютъра, айде продаваме. Стола не, ама... Ай, мониторите, окей. Ейп компютър, давайте и плакатите да продадем. Това са бокуци. Кутии тук да разчисти малко пространство, за да може брат му да се настани спокойно и на чисто. Сега, за целият този бокук надали едно чувалче ще ми стигне. Защото изглежда, че е наистина много. Поне телевизорът не продадохме. Ще може да се забавлява по някакъв начин. Мишката съм забравил да продам. Тук се чудех къде е. Въй, този чувал е много голям. А ето я микровълновата, открих я. От бокук не успял да я намери. Опаля, доста интересен цвят за микровълнова. Прилича на играчка. За жалост не мога да я поставя някъде другаде, защото просто няма пространство. Или пък, може би тук горе в шкафа. Стори ми се, че първоначално ми позволи да я вкарам, но уви не. Ще си остане тук долу. А, или може би тук в този шкаф, той да реши къде да си я слага. Продаваме и мишката. И сме разпродали абсолютно всичко, което е възможно. Сега, да досъберем бокуците. Като не са никак малко. Добре. И май остана само да почистим. Айде да се поразтъркаме. Мале, мале, те са влизали с обувки на леглото. Не знам какво са правили тези бели петна. Не искам да знам от какво са. Надявам се да не са от това, което си мисля. Най-важната част, бюрото да лъснем. Тук съм изтървал малко. Трябва да изчистя прозореца. Опаля. Между другото, те са направили апдейт от към перформанс. Така че играта в момента наистина се усеща доста по-добре. Имало е сериозен проблем с почистването на прозорците, което аз и мисля, че го бях забелязал. Но сега просто е перфектно гладко абсолютно всичко. Много смут върви. А мисля, че съм на максимални графики. Готови сме и с тях. Събирам този малък буклук. Тук имаме ли нещо друго да направим? Някъде трябва да дочистим, но уви къде? Аз ли съм сляп? Аха! Ето тези тук. Добре. Готови сме с тази стая да си изхвърлим само и буклука и имаме още някъде за довършване. Най-вероятно е тази тук. Оу! Оу! Гнус! Мале, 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 мале. Ужас, ужас. Тези не мога да ги продам, но чеклите мога. Това също. Останалото е за събиране. Има отсечено дърво в двора. Доста интересно. Събираме абсолютно всичко. Имаме още малко да дочистим. И още някъде мръсничко. А сега де? Аха, този отпечатък от стъпка. И сме напълно готови. А това е неговата спалня. Само погледнете той колко чисто си го държи. Браво, браво, ева вам. Еми, готови сме да завършваме тази къща за $3009. Три звезди, разбира се. Най-добрата фирма нашата е... Вече разполагаме с 11 000 и... Следващият път ще започнем с ремонта на нашата къща, но сега да се прехвърлим към следващата ни задача. Той продава къща и са му казали, че трябва да бъде почистена първо. Even the basement. Не искам да знам какво ще има там долу. Надявам се не и крокодили. Мале! Тя и отвън е доста оклепана. Махаме ги тези неща. Също сега е малко кафенце. Тук трябва да събирам листа с пръхосмукачка. Нещо, което до сега май не ми се беше налагало да правя.
Тези тук дали не трябва да ги продам? Продаваме абсолютно всичко. Доста по-лесно е така. Между другото, как вървят уменията ми? Добре, скоро ще мога да чистя по-бързо и да събирам буклук по-бързо. Това мога да го отключа, което ми позволява да дупликирам предмети. Така че ако нещо съм забравил откъде съм го купил, просто мога да дупликирам предмета. Тук имаме мръсно обърната кофа, която защото е отворена не ми позволява да я оставя тук. Прекрасно. Добре, давайте тези да ги изхвърлим. Така, мале. Добре де, тези да не би да са фалирали, че в такова състояние са го оставили това нещо. Айде, новото умение пристигна. Да събираме буклука по-бързо. Я да видим. Аха, по няколко наведнъж. Добре. Имам да продавам още 2 стола. И ето това. И сме готови отвън. Време е да влезем вътре. Те май са се изнесли. Но са... Или поне са тръгнали да се изнасят. Щом са приготвили куфарите. Тук тези неща не трябва да ги продавам. Така че няма да ги пипам. Но трябва да продадем останалите. Защо? А поне мога да ги преместя заедно. Това го забравих. Да подредим. Мразя да е така разхвърляно. А, това е нещо друго. И сега трябва да търкаме. И то доста трябва да търкаме. И трябва да разпродадем абсолютно всичко. Уляля, тук ще се изпразни. Добре, само защото стената е зелена, тези розички стоят добре. Иначе много странно. Така. А дали ще ме накарат да слагам нещо тук? Това ще бъде интересно. Дайте да изчистим табелата, че това някога е било кафе. Вече не е. А, и тази тук табела също. Той най-добре това да го направи в една малка къщичка и да го дава под наем. Но той е решил да го продава. Окей. Мисля, че събрах абсолютно всички букуци от тук. Само, че имам още място. И това е. Няма повече букуци. Има някъде да дотъркам. Ето тук най-вероятно. Това е, готови сме с тази стая. Аз май трябваше да си докарам кофата по-близо. Я, чакайте. Ай, не мога да тичам с нея. Ще оставя ето тук до входа. Да не я качвам чак горе, но и да не е толкова далеч. Бъй, от 1 см не успях да го оцеля. Не знам дали забелязахте, но долу мазето беше мазало. А ние и него ще трябва да чистим. Не трябва да го продавам. Доста интересно. Най-вероятно ще си го замъкне с него, защото изглежда ново. Нека му го изкараме насам. Продължаваме с продажбите. Той изглежда, че е остава да чистим. А още трябва да пусим и прахосмукачка. Прозорците са най-досадната част просто. Готови сме. А почистено е, пускаме и прахосмукачка. Боболечки май още не съм виждал в тази втора версия на House Flipper. И май е време да слизаме надолу. А, той дори е спал в кафето си. Доста интересно. Тук да му го събера, да не вземе да го забрави. А, не е мазето това. Окей. Тук само трябва да продадем. И то дори не всичко. А, повечето неща обаче. Доста интересно. Дори туалетната хартия. Абе, в днешно време туалетната хартия си е скъпа. Особено по времето на COVID. Тие от агенцията са големи претенции. Оу, този си е ял чипс в леглото. Добре, че не е развъдил нещо отдолу. Оу, вей. Това го помислих за врата, не за гардероб. И някъде има мръсно. Аха, пак невидимо такова. Банята. Нямаме нищо за правене. Това значи само едно. Трябва да слезем в мазето. А как се влиза там? Добре. Дами и господа, долу. Не чак толкова зле. Има основно неща за продаване. Очаквах да е наистина много по-зле. Най-вероятно това са пейките за отвън. Пред кафето, за през лятото. Тук е хванало малко муха обаче. Това не е добре. Айде! Имаме нова точка за почистване. Сега ще го правим по-бързо. Така. И ще започне все по-лесно да се почиства. Тази паяжина, как мога да я махна? С прахосмукачката? Добре. Тук още открихме нещо, което не може да бъде изчистено. Единственото нещо, което ще бъде продадено заедно с къщата, е тази паяжина. Но определено имотът разполага с доста голямо мазе, на което обаче ще му трябва ремонт. Че тоя муха отново ще се върне, ако не се предприемат някакви действия. Един дренаж около цялата къща ще бъде топ. Добре, и ние сме готови. Само трябва това чувалче да бъде изхвърлено, за да взема тутинки. Айде, готово. И завършваме мисията. 4400. Let's go. И така, следващият път вече можем да започнем с работата по нашата къща. Ако искате това да се случи възможно най-скоро, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.